задължително слагаме очилата. Това вече го знаем. Какво става? Пак съм аз. Да, знам, това второ видео отне малко повече време, отколкото се предполагаше, ама какво направим сега? Но пък доста от вас наистина нямаха търпение за този клип, така че ето го. В последното видео разфасовахме концепцията за съня, за да разберем какво изобщо е той и защо ни е толкова нужен. Вече знаеш за процес S, процес C, за 90-минутните цикли, за аденозина и така нататък. Това беше теорията. А това видео сега ще е практиката. Защото да знаеш какво представлява сънят е абсолютно безполезно, ако не правиш някакви активни опити да го оптимизираш. И да, признавам си, въпреки че техниките, за които ще си говорим с семпли, не винаги е лесно да ги прилагаме, особено поставени в модерния социален свят. Но моята задача днес е да обясня какво е добре да правим, за да подобрим съня си. Другото вече е въпрос на личен избор. Вече знаем за двете биологични системи, които управляват съня. Процес S или сънният натиск, който се повишава чрез постепенното натрупване на аденозин през деня. И процес C, циркадния ритъм или вътрешния биологичен часовник, който определя един приблизително 24 часов ритъм, независим от сънният натиск. Когато двете системи се синхронизират, сънят е дълбок, качествен и възстановяващ. А когато те не работят заедно, или лежиш в леглото изтощен без да можеш да заспиш, или спиш 8 часа и като се събудиш, все едно изобщо не си спал. Всяка от техниките, които днес ще представя, таргетира или едната, или и двете системи едновременно. Първият фактор това е регулярното събуждане. Преди да навлезем в детайлите, няма как да не споменем един много важен основополагащ фактор за качествения сън, а именно регулярното ставане. Но не само в делничните дни, а и уикендите. Регулярният час на ставане действа като отправна точка за циркадния ни ритъм. Представи си го така. Тялото ни се учи от това, което правим на ежедневна база. Ако ние правим едно и също нещо по едно и също време, тялото ни се програмира така, че да очаква съответното нещо в съответното време. Това се отнася не само за събуждането и лягането и съответно отпускането на кортизол и мелатонин, но и за много други неща, като грелинът, например, хормона на глада, който ако всеки ден хапвам в 11 часа преди обяд, тялото ми се научава на този навик и започва малко преди този час да секретира грелин, за да провокира желанието ми за хапване. Но грелинът конкретно се влияе както от времето на храненията, така и от циркадния ритъм и там нещата са малко по-заплетени и по-скоро е тема за друг клип. Subscribe. Изключително важно е да се събуждаме в един и същи час, плюс-минус 30 минути, всеки божи ден. Нещо, което допълнително закотвя този процес е светлината, която е втория ни важен фактор за оптимизация на съня. Още в миналото видео говорихме за тясната връзка между светлината и циркадния ритъм. Светлината попада в едни специализирани клетки отзад в ретината, които пращат сигнал до супрахиазматичното ядро, че вече е ден и се секретира кортизол. И отново държа да вметна. Кортизолът или хормонът на стреса сам по себе си не е нещо вредно. Да, хронично повишение кортизол не е добър знак, но острият пик на кортизол рано сутрин е от изключително важно значение и без него ние де-факто няма да се събудим. Той заедно с адреналина повишава сърдечната честота, мускулния тонус и промотира към движение. Това се нарича сутрешен кортизолов отговор. Освен да ни събуди и да изчисти остатъчния аденозин, който ни кара да се чувстваме сънливи, този сутрешен пик на кортизол задейства един горе-долу 16-часов таймер за отпускането на мелатонин по-късно вечерта. Тоест, колкото по-рано се събудим и гледаме към светлина, толкова по-рано ще ни се доспи после. А колкото повече забавяме този процес, толкова повече забавяме този сутрешен кортизолов отговор, оттам отпускането в последствие на мелатонин и съответно качественото ни заспиване. Това в дългосрочен план може да доведе до нарушения в ученето, до сърдечно-съдова дисфункция, до метаболитни нарушения, до депресия и дори някои форми на деменция. Това облъчване с естествена светлина трябва да се случва в първите 30 до 60 минути след събуждане. Задължително условие е да сме навън, без слънчеви очила. Диоптрични очила или лещин не представляват никакъв проблем и в повечето случаи продължителност между 10 и 15 минути навън е напълно достатъчна. Добре, светлина рано сутрин. Това вече е ясно. Същата тази светлина обаче, вечерно време би имала опустошаващ негативен ефект спрямо съня. И ако се замислим, има логика това да е така. Сутринта го правим, за да повишим кортизола и да сме в максимално будно състояние.
Очевидно не целим точно този ефект късно вечерта. Проблемът е, че тези специализирани клетки в ретината не са особено чувствителни рано сутрин, затова е нужна много интензивна сиреч слънчева светлина, за да се постигне този сутрешен кортизолов отговор. Вечерта обаче тези клетки стават много по-чувствителни и е достатъчно дори светлината от смартфона ни, за да наруши навременната секреция на мелатонин. Защо? Защото светлината води по-скоро до секреция на кортизол, което отмества секрецията на мелатонин, а мелатонина ни трябва вечерта. За да го избегнем това, като ориентировъчно правило, може след 8 часа вечерта да изключваме основното осветление, да включим някоя нощна лампа с по-топла светлина и по възможност да сложим едни очила с червено стъкло. Относно очилата, няма нужда да е нещо кой знае колко специално. Лично моите бяха 20 евро от някакъв сайт. Сега супер, ако идва с някакъв сертификат, който да показва какъв процент и какъв спектър от светлината блокират, но в повечето случаи някакви очила с достатъчно интензивно червено стъкло вършат работа. Самата инициация на съня не се случва единствено посредством отпускането на мелатонин или пък натрупването на аденозин. Фактор, който допълнително води до това, е един спад в телесната температура от градус и половина. Когато съдовете в периферните части на тялото, ръцете и краката, се дилатират, т.е. разширят, топлината се излъчва навън, което води до спад в телесната температура, което пък от своя страна промотира заспиването. И тук идва един парадоксален момент. Някои хора си мислят, че ако си вземат един студен душ преди лягане, ще си свалят телесната температура и ще си улеснят заспиването. Ефектът, който ще постигнат обаче е точно обратния. Ще стимулират едно адреналин индуцирано будно състояние и ще си повишат температурата. А ако направят точно обратното, горещ душ, вана или сауна час-два преди лягане, те ще предизвикат една остра вазодилатация в периферните части, ще ускорят този спад в телесна температура, ще намалят времето до заспиване и съответно ще се подобри както субективното, така и обективното качество на съня. Четвърти фактор – тренировката. Тренировката често е подценяван фактор, като говорим за оптимизация на съня, въпреки че влияе и на двете биологични системи, както на процес S, така и на процес C. От една страна има преклинични данни, че повишавайки енергийните нужди, тренировката може да повлияе на аденозиновото сигнализиране в мозъка и повишаването на сънния натиск, т.е. да промотира по-ранното ни заспиване. От друга страна, сутрешната тренировка повишава телесната температура, симпатикусовата активация и кортизола, което, както вече знаем, закотвя циркадния ритъм там, където му е място. Вечерните тренировки не са особено оптимални, особено ако се провеждат час преди заспиване. Колкото по-рано, толкова по-добре. И въобще, отделно от това дали тренировките са сутрешни или не, регулярното физическо натоварване подобрява бавно-вълновия сън. Буквално прави дълбокия сън по-дълбок, което пък подобрява и глимфатичното очистване, за което говорихме миналия път. Пети много важен фактор – хранене. Храненето като фактор можем да го разделим на две основни части – време на хранене и състав на храната. От една страна е важно да съобразим тайминга на последното ни хранене. Златното правило е да има един 3 до 4 часов прозорец от последното ни хранене до момента, в който лягаме да спим. Защо? Има преклинични данни, че инсулинът, който обикновено се освобождава при прием на въглехидрати и отчасти протеин, може да инхибира, т.е. да потиска освобождаването на мелатонин, който вече знаем ни е нужен за промотирането на съня. Но това, както казах, се базира по-скоро на преклинични данни, т.е. на експериментални или на такива базирани на животни, не толкова на човешки данни, но от мащабни проучвания. Но пък имаме достатъчно данни за обратната зависимост, че мелатонинът понижава инсулиновата чувствителност или нарушава глюкозния толеранс, когато хапваме късно вечер. Отделно пък знаем, че самият процес на хранене води до повишаване на телесната температура и повишаване на сърдечната честота. Две неща, които работят срещу заспиването и съответно качество на съня. Та за това е добре да имаме между 2 и 4 часа отстояние между последното ни хранене и заспиването. И разбира се, тези промени трябва да бъдат имплементирани постепенно. Не става от днес за утре. Защото ако се събудим в 3 през нощта, защото сме гладни, очевидно и това не е много оптимално за съня и ще доведе до неговата фрагментация. От друга страна е важно да съобразим и състава на вечерята си. Тук няма някакви златни правила, но е добре най-голямото ни, най-богато на въглехидрати хранене да не е това преди лягане. Последващите ми хранения стават все по-малки, като вечерята е най-лека от всички. Това обаче е сравнително субективно и някои хора смятат, че ако хапнат една голяма купа с паста 3-4 часа преди лягане, спят по-добре. Затова препоръчвам да експериментираш, за да разбереш кое работи най-добре за теб. В миналото видео обяснихме как работи кофеинът. Тогава обаче не споменахме за отношението му към съня. Полуживотът на кофеина, т.е. времето, за което концентрацията му в кръвта намалява наполовина,
е около 6 часа. Повече при по-чувствителни хора. Сега някой веднага може да скочи да каже, не, за мен няма значение, аз мога да изпия последното си кафе 1 час преди да си легна и пак да заспя без проблем. Това нищо не значи. Много важно е да разберем, че дори да може да заспим веднага след приема на кофеин, това не означава, че сънят ни ще е качествен. Ако изпием последното си кафе дори 6 часа преди сън, субективното ни усещане за съня може да не се промени, но обективно ще повлияе на архитектурата на съня, като редуцира дълбокия сън с до 30%. А от миналото видео знаем колко е важен дълбокият сън. Затова важна практика е да не приемаме кофеин след 12 часа на обяд. И тук искам да вметна, че за да избегнем онзи гаден следобеден краш или спад в енергията, трябва да забавим първата чаша кафе с 90 до 120 минути след ставане, за да дадем възможност на остатъчния аденозин да се изчисти от тялото. При хората, които тренираме рано сутрин обаче, това правило не е задължително, защото ефектите на практика се неутрализират. Добавки. Разбира се, мелатонинът е първата добавка, за която се сещат хората. Аз лично не съм фен. При много хора мелатонинът не действа така, както те очакват, защото, както говорихме миналия път, самият хормон не води до заспиване. Той само подсказва на тялото, че е вечер и че трябва да се подготви за сън. Сънният натиск, циркадния ритъм и други механизми водят до самото заспиване. Метаанализи, т.е. съвкупност от много проучвания, посочват, че суплементацията с мелатонин води до по-ранното заспиване с едва 7 минути и води до повишаване на абсолютното количество сън с едва 8 минути. Проучванията показват, че няма особен ефект при вторични нарушения на съня. Има относителен ефект при първична инсомния и при смяна на часовата зона. Суплементацията с мелатонин помага най-вече на хора на 60-65 години и нагоре, при които епифизната жлеза, която секретира мелатонин, е вече калцирала поради възрастовите промени и съответно ендогената или вътрешната секреция на мелатонин е редуцирана. Друг проблем с добавката е самата дозировка. Обикновено дозите, в които се продава, са значително по-високи от физиологичните и в последствие в дългосрочен план това може да доведе до десенсибилизация на рецепторите и съответно да наруши нормалната му секреция. Аз лично бих пробвал много други неща преди да отида до аптеката за мелатонин. Магнезии. По-разпространените форми на магнезии са магнезиевият цитрат и магнезиевия оксид. Освен, че бионаличността им е по-ниска, те често водят до стомашно-чревни смущения. С други думи, някои от тези форми имат дори по-утвърден ефект като лаксативи, отколкото за друго. За разлика от тях, магнезиевият бисглицинат, освен че се усвоява по-добре, се и толерира по-добре от стомашно-чревния тракт. Въпреки, че започват да излизат доста данни за магнезиевия елтреонат, ефектът на магнезиевия бисглицинат все още е една идея по-утвърден. И този клип трябва да се снима на 2 пъти. Този път не ми падна батерията, но камерата реши да прегрее, така че ден 2. Позитивният ефект на магнезия спрямо съня идва от регулиране на невронната възбудимост чрез потискане на нещо наречено NMDA и успоредно повишаване на GABA. Важното е, че за да се постигне този желан ефект, ни е нужна достатъчна доза от елементен магнезий, между 250 и 400 мг елементен магнезий час преди сън. 400 мг магнезия в бисглицинат не е равно на 400 мг елементен магнезий. Важно е да четем листовката на съответния суплемент, който си купуваме. L-теанин. L-теанинът е аминокиселина, която обикновено се среща в чая. Има невромодулиращ ефект, отново обвързан с активността на NMDA и GABA. Накратко, L-теанинът води до едно по-релаксирано будно състояние и може да подпомогне с инициацията на съня, особено когато проблемът не е свързан с циркадния ритъм, ами например повишена възбудимост, замисленост или стрес пречат на индуцирането на съня. Дозировката за L-теанин е между 100 и 400 мг. Аз бих препоръчал като отправна точка 200 мг час преди сън. Глицин. Глицинът е друга аминокиселина, която способства индуцирането на съня, най-вече чрез терморегулация. Данните сочат, че глицинът увеличава кръвотока към дисталните части на тялото, което, както вече знаем, способства излъчването на топлина навън, води до спад в телесната температура и по този начин промотира заспиването. Тоест глицинът по-скоро би имал по-осезаем ефект при сън в по-затоплена стая. Препоръчителната доза е 3 грама, отново час преди лягане. Трябва да имаме предвид, че някои от тези добавки при някои хора могат да причинят стомашно-чревни смущения, затова проба грешка с повишено внимание. Ако трябва да обобщим всичко това в един по-практичен протокол за оптимизация на съня, той би изглеждал така. Първо, регулярно заспиване и събуждане. Всеки ден. Второ,
светлина в първите 30 до 60 минути след събуждане, задължително навън, задължително без слънчеви очила, времетраене 5-10 минути при слънчеви дни, 15-20 при облачни. Трето, лимитиране на светлината късно вечер. 2-3 часа преди лягане, спира се основното осветление, пуска се нощната лампа с топла светлина, слагат се очилата с червени стъкла, лимитират се екраните, книжка вместо това. А при заспиване, плътни пердета и маска за очи. Четвърто, студена спалня. Около 19 градуса. Пето, топъл душ, час-два преди лягане. Шесто, тренировка, препоръчително сутрешна, но поне 2 часа отстояние преди заспиване. Седмо, без кофеин след 12 часа на обяд. Осмо, последното хранене поне 2-3 часа преди лягане. Ако е голямо и богато на въглехидрати, нека тези въглехидрати са с нисък гликемичен индекс. И девето, 400 мг магнезиев бисглицинат, 200 мг елтианин, 3 грама глицин час преди лягане. Миналия път разбра защо сънят не е толкова важен. Сега вече знаеш и начините да го оптимизираш. Нещата вече са в твоя ръце. Ако ти е било полезно, харесай, коментирай и сподели с приятел. Айде, чао и до следващия път.